здрасти, мили китайци. Днеска не го храниме. Ти не посмей да бегаш. Ти не посмей. Ти не посмей. Ако дойде и ти вземе телефона, най-добре ще стане. Стиха. Това за тебе, бе. Ама защо така е? Какво? Не, майко. О, стой, че нещо ме засърде къде. Гълчо, вземеш ли? Здрасти. Не се бой, няма какво да ти направя. Ела, само искам да те погава. Гълчо, добре, аз те давам по-близко. Ня! Прато да прави дес. Защо така да? Аз няма какво да ти направя. Виж какво си красив. Не се бой. Бич.